В днешното видео ще си поговорим за пролетните кармични затъмнения. Знаят истини, които дълго време са били в сянка. Имаме коридор от затъмнение. Това е съдбоносен момент, който може да промени изцяло живота ни. В коя сфера ще го усетите най-силно, зависи в кой дом във вашата лична карта се намира знак Дева. Освен астрологичните влияния, затъмненията имат и своя енергийно-духовен аспект, който може да бъде разкрит чрез картите Таро. Обобщено тези три карти ясно показват, че затъмненията ще ни разкрият истини, които сме избягвали. Енергията е много силна, но ако използваме осъзнато, може да направим огромен напредък в живота ни. Искате ли да разберете как предстоящия астрологичен процес ще ви повлияе? Какви промени ви очакват и как да го използвате във ваша полза? Споделям всичко това в новото ми видео. Гледайте пълната версия в мой YouTube канал. Линк ще оставя долу в описанието. Както и не забравяйте да се абонирате за канала и да натиснете камбанката, за да не пропускате важни звездни прогнози.